Учители, знаем, че всеки ваш ден в класната стая е изпълнен с предизвикателства. Затова нашите Уча се експерти създадоха специални STEM уроци за всеки клас, които ще направят прехода ви към STEM преподаването много по-лесен и приятен. В тези видеа ще се запознаете с разнообразни STEM методи на преподаване, които може да приложите в своите часове. От кратки интегрирани уроци до по-продължителни проектно базирани обучения. Видеята са ресурс, насочени изцяло към учителите. Те са кратки, практични и изцяло съобразени с учебната програма. Подготвили сме ви по няколко примерни проекта за всеки клас от 1 до 12. В STEM проектите са включени идеи как да съчетаете различни предмети в една активност. По този начин лесно може да изберете това, което най-добре отговаря на вашите нужди. С вас в главната роля и Уча се. Като ваш помощник, лесно ще направите преход към STEM преподаването и ще организирате интересни и ангажиращи часове за своите ученици. Вие сте героите. Уча се помага.